епизода ще се казва Агенти под прикритие. Да, този епизод епизод 1. ще видите за какво ще се разказва в видеото. Така, Ники? Да, здравейте. Казвам се Фичто, вие гледате новата ни поредица тайни агенти под прикритие. Чакай, че малко се Да, обърках. агент. Ти разбра ли, че Никита Колев е отишъл в банката? Нали? Той не беше ли в районното в момента? Не знам. Може би лъжа. Чакай, в районното. той... В районното. В районното аз видях полицейски, ще обирам, ти чакаш. Чакам те. No! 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 Отивай в колата. В колата съм. Не, тая. Мали. Районното. Ама не. Не там. Ето го бе. Нали си на 55? Да. Я този полицейска кола. Видим на къде отива. 3, 2, Вооо! go! Окей. Добре. Не. Довиждане. Значи... Няма да сега как не ми спозна. Да. Не знам как. Май ученик да Колев ще направи нещо странно. Да. Хайде да отидем при камерите, можем да видим всички. Искам да гледам в районното. Най-много минава. Добре, аз отивам в моите камери. Да, тия под дето бягаш, нали? Да. Само да видя къде бях. Не бях. Да, е тук. Е натам. Да. Отивам на камера. Да, и аз тръгвам. Добре. Тук гледам какво прави той. Окей. Може ли? Да, омага, брат. Не ми казвай, че това вече е полицейска. Брат, гледай на тия камерите на банката. Буквално не можеш да повярваш какво ще видиш. Леле. О, някакъв малък нуб е заседнал там. Бейкън. Човек, виждаш ли какво ми става тук? Да. О, стой да гледаме в районното. Никита Колев е около натам. О, да, и в районното. Той си е взел кемпера. Той си е взел той е с кемпера. кемпер. Да, аз го виждам, ето го. Но, Кара. перфектно. Той трябва... Той сега сигурно ще продължи. Гледай на абсолютно всички камери. Гледай и за плажа да минава, защото много често минава по водата. Така ли? Аз не знам. Да. Той току-що мисля, че мина. Да. Oh my god, is he okay? Давай, виж ги. Аз сега ще видя. Добре. Полицейски. Но сега всичко е чисто. О, районното ще гледа. О, да. Сигурен наскоро. Аз може би сигурно ще изляза, за да видя дали... Мина. Някой обра банката. Веднага той трябва да сигурно на банката. Мисля, че сме. Аз ще го причаквам при сейф.
Милиорта. Не. Аз ще чеквам. Окей. Няма никой. Супер, О, това е супер. ето я. Вау, нищо не знам. Because this is Brookhaven. В момента Ники да кода да го промекаш. Току-що в момента видя то кемпър. Да. Ето, сега ще го гледам дали ще мине по водата. Съм в банката и го Сигурен съм. гледам през прозорец. Аз съм при басейн. О, Виждам ма се. да, брат. Той е навсякъде, къде ти пусна камерата, човек. Добре, сега се сменям тук. Дали минава от тук някъде? Ще го видим. В банката. Аз чакам и ще... Така. Добре. Ето. Омга. Ето го! Отива. Идва в банката. Момента дойде. Стана нещо. Ето го! Има ли някакъв прогрес, човек? Да, Стана. дойде. О, Ома, това е много смотно. Давим го. Сякаш ще ни станало. Ще обвиним това малко за тук. Дай. Банката. Добре, аз гледам сега. Направи това. Има някакви при нас. Мага, той там, бе. Браба. Вау. Той защото е полицай си мисли, че може да прави всичко. Да, нали, ама не може. Да. Сега, като знам него какви ги върши, сигурно ще иде в затвора. Да. Сам. Да му арестува. Така както го гледам, дай ще гледаме и тук. Какво е това бейкънче? Какъв е това, бе? Да, човек, това е много... Той се замотвори. Вау. А пак излиза. Сигурно да връща парите. Ники, изпри го наверно. Да, приятел. Държава. Ето какви ги върши. Бра сам. Полицайто ако обра банката. Полицай и се само затворя. Той къде е Освен от- следя? Какво? Къде е за да го Става в такова до банка. Сега ще мина през. полицейска кола? Ама той е скемпер. Не с кола. Отих в банката. О, не. Това е... Те не е на добре. Той майче отива. Да, май. О, не. О, да, чувам го той. Ето. О, не. О, не. Какво? Няма да се вижда от двама. Не бандити, ами... Дали си вижда от двама агенти? Аз съм собственик, тук те абсолютно не знам. Що с него? Добре. Да, най-добри приятели са. Добре, тръгвам. Благодаря. Приятен ден. На коса. О, да.
Това беше той, как не ни забеляза, че сме ние. Кой так? Не е видно, облечени сме като агенти. Колата колко Да. всичко е агентско. Той може би е спрял, защото колата е агентска. Слаб. Ма след малко трябва да се махнем, защото трябва да правим нещо, че няма да сме само тук. Може, дали ще може да отидеш да вземеш камера? Да видим дали ще. Добре, Футбол, къде ще ходи сега пак? Абе, какво? Ти да внимаваш. О, не. Брат, той е в момента. Дай да видя. Добре, брат, да се тръгвам, защото... Да, по-добре. Ясно е, че няма. Не от тук. Банката. Това е за банката. Не от тук. Да, това е за банката. Убея банк. Не, я уби. Опа. Стиги. Давай да бягам. Не, освободи бързо. Там. Ще споделям парите, тук ще Хайде. дам пари да бягаме. Аре бе. Приели? Хайде. Ще отида на крайно място. Не, просто как подминават от това. Стига. Бягай. Бягай. Ще го гледам. Го. Това се вижда, да. О, не, направя нарочно, за да се стръгне. Карай бързо. Само дано да не с нас е О, вижте минало. Намерил ли се? Не, не съм намерил. Само една клапка се разпълни. После да се иска да ги знам. Може да завилена някъде. Аз не Хайде. една тайна тук на дните, има много хора, които следи на... Там има много хора, които живеят и сега... Ма то тя е агентите, бе! О, не. Тя е 15. Ела. Майче знам къде. Ела че влезе, той ще там. Ей, сега ще ви хвана. Не. Бягай. Ще го гледам назад. Той е добре, че се спасти. Ще се Айде да обиколим. бягаме. Ще се обиколим. Добре да не слизам от тази колата. О, не. Не. Ти само си така. О, не, май мисля, че ще слезна. Ето ги, видях ги! Мисля, че са там. О, не, човек, то ни
видя тоя, бе. Мале, то е 100. Сигурно аз казах даже в един от епизодите, епизод 2, тук в Брукхейвън, постоянно подминаваш полицай, че тук казах, нали, на Волт, че такова, как беше, пауза, приятели, пауза. 2-3. Така. Видях му колата до фермата. Да е близо, ще видим дали ще завием. Човек съвет говорим. Нека да... Брат, дай да отидем на... Не, Не го видя. видях го. Хайде бързо, ако дойде на тук. Бързо в метрото. Шанс. Бързо в метрото, той не е влизал никога в метрото. Ще се Хайде. возим без... Няма да разбера. Не, ще се возим много. Станция, Добре. коя станция? И ако искаш тая с короната, дето е, или точно тая. Да. Няма да се повозим, че се поговорим тук, защото е дълъг пътя. Знам, че мам по всяка слез. Ела на коронката. Добре. Много време. Така че слезем. Станция Корона. Така, хайде това. Супер. О, не бягай! То е в метро. Бягай. Павайте, кое да бягаме. Бързо! Ники, качвай се! Бягаме. Защото може да е в метрото. Той може да е в метрото. Ако бягаме и сме близо, да се качваме в метрото. Ей, тук има метро. Да. Може да тук е малко по-близо до това. Може да не на там. Добре, ще гледам назад. Но не, то пак идва. Вижда, бе. То пак идва. Бате, той има вижен. Да. Добре, както е толкова сбърз? Как не е настигнат толкова сбърз? Ей, идва. Не! Добре, той продължи направо. Окей. Дай да се качим в метро. Да. Дай на птицата. На птицата, добре. Да. Станция птица. Това е нашата стая. О, леле. Ето ние сме близо. Ама нищо пак. Давай. Качвай се. Добър момент. Колата ли? Да, в колата. Се качвай. Ще Добре, ме по кварталите. Защото той едва ли ще проверя кварталите или може да проверява, не знам. провери там. Дай да отидем на метрото. Едва ли ще е там. Да. Отново. Човек, той прави съвпадения. Нина. О, добре, ти
мисли гениалната идея, че пак ли към тръгваме да бягаме? Да, сигурно. Стой. Ще Но мина трябва тук. да обърна, защото той по всяко време да обърне и да иде до метро. Да. Прав си. Мали тук какво стана? Опуши се постоянно. Леле. О, не. Ама това означава, че те вози в тази чул на метрото. Леле. На коя станция или е? На коя е? Не знам. Идем да проверим в станцията до кораба. Едва ли ще отиде. Иляди да видим просто. Мгм. Брат, или я пусна тази музика? Не. Мога. Значи тук са някъде. Е тази музика. Пак ли отиваме? Стой да не е тук. Не, няма го на лагера. Стой. О, не. Добре, Там е. бе, човек. Видях го. Беше близо до лодката. Ето го. Зад нас. Дано да напред. Вече не продължа. Я колим така. Тук мина да го блъсна. О, не, той напред. Ох, дължи напред. Но тук е завил. Да. Не. Той седеше не. право напред. Гаси светлиш ли? Зад нас е! Нас е! Бягай! О, не. Толкова стигна там, бе. Какъв е това, бе? Минахме през стълба. Айде, идвайте в затвора! Не! Ти отиваш, ти взриви банка! Това бе забия! Бързо! Ако е с пистолет, ще го хване охраната. Бягай, е нормален. Той е много смътен. Да се качва на тия. Той трябва да стане на... не, бе. Добре, трябва да с парашут после. Ако Да, дойде скача. скача. Скоча. Добре. Съм на щина земя. Аз отивам до банята, ще ме измениш ли? Наистина ли? Да. Стана ми по-добре. Така. Брат, не бъдеш. Ела да ме вземеш. Си. В момента съм на Брукс Дайнер. Ранта. Ти не беше в летището? Бях в летището, ама скочих за съм. Давай бързо. Идвам. Ето го, ето го. В колата. Той не ме видя. Той не успя да ме види. Ники, къде си? На Брукс. Ето ме! Ето бързо в летището. Що ти идва? Давай, то да се Спринти, спринти. То как не ме забеляза? Аз тък му излизах и се колата. Бързо, Ники! Хайде, имаме много време. Чуваш ли?
Да, чувам. Окей. Добре, като дойде да качвам. Хайде, тъкмо да погледаме малко, да поседим. Да ги погледаме, верно. Полицай взриви банка. Днес в новините. О, леле. Изварени. Един полицай търсеше двама агенти, обра банката. И сега в момента бяга към самолета. О, не, скача! Бързо! Ето го! Бързо! О! Кацай при лодката. При лодката, къде е? При яхтата. Добре, кацнах до банката. Точно до банката кацнах. Идвай бързо да ме вземеш, че то не знам къде е. Аз отивам да взема колата. Добре, бързо. О, кой е тука? Айде, идвай, вара. Перфектен си. Ники! Ники! Кой те взе? Да, Кой те взе с колата? знам, брат, аз се излезе. Аз ще го следя. И да отида да те измъкна, бе. Слезнах от колата, той няма да прибере в затвора. Къде си? Сега в момента съм до тия мотелите. О, Абе, маняк. Санатос. отивам. Той ме следи. О, не, срещи. Ето ме, брат, ето ме. Супер! Идвам, няма да държа! О, не. Човек, чуй радиото. Един полицай, двама агенти. Останете радио нова. Чуете следващите новини. Вини. Тук-що двама... Тук-що един полицай стане единият от агентите. В момента той след колата и в момента бягат с една кола на агент. О, не. Давай да бягаме. Да, хайде, бързо. Ще прави О, прави добре. Преобърна. Този се преобърна. О, не. О, не. Но хубавото е, че по него забавихме и току-що ни загуби. Да. Бързо. При тези минаваме. О, не, идва, бягай. Накъде? Куда за нас е Бягай. куда? Човек, кога успя? Айде, идвайте в затвора. Махай се ти, угаха. В момент... новини. В момента има хеликоптер, даже хеликоптер. Агентите и полицията. Агентите казват, че са видяли полицай е ограбил банката. Но полицай ги е изгубил. Полицай. Как говори? Пак трябва да бъде, защото той... Добрата новина е, че той се и брат... Пак влез. Едва ли ще... Изваден. Полицая пристигна в летището. Олеле! Не играй бързо! Аз съм вече в... Добре. Дай до мене да гледаме изварените. Тук дават гонки. О, да. Изварени! Тук-що полицаят влезне в летището. Сега трябва да влезне и в самолета. Брат, приготви се да бягаме, защото то знае дойде. Да, скачаме при лодката, нали знаеш? Да, при лодката. Бързо! Бягай!
почти накрая. Може да паднеш и в басейна. Аз падам в басейна, гледам на някое ребро, леле! На Аз съм до ръбчето. полицейското. До полицей. Добре, И 20. бързо, колички! Хайде, колички! Не! Гони! Не О, не. новини. Гото продължава. Защо катастрофа? Това е друг агент, това е вина. Да. Ама то, не знам кой е. Да. Отворих чата. Супер че. Изваден. Трима. Тук ще се присъедини един агент. Поне Да. къде е. Добре, това не знам къде ни. Къде има такъв GPS? Добре, блъсна се. Добрата новина е, ако се Продължавам. няма да се отказваме. Извънредни новини. Ние сме с хеликоптер и гледаме гонка. Какво ще се случи? Полицая се появи. Този магия. А тези бягат като луди. Все едно, че не са да си леле. За тях леле много се блъска, защото няма книжка. Да споменават. Да. Леле, той ги не но е бат. За къде бърза, никой не знае. Много. Маля, той изчезна от нас. Това трябва да има логично обяснение, защо. Да. Логично. Колегите наменават, че той няма шофьорска книжка. Знам. Вярно ли е? Да, наистина. Да, за къде бърза като ненормалник? Аз Да. даже като да бързам толкова. О, Даже... Я виж нашия Той си е взел някаква количка. О, да. А не е Може да полицай. бъде агента ни. О, не, пак го виждам. Пак то го виждам. То смърдук ли? О, да! Битва 7 Прис. Тора! Каква гонка! Погледнете каква гонка То става. бута като луд! Той го разсея Това- и той сега избира Агент. колко е добър. Трети агент трениран. И агенти са Много е. тренирани. И първи са тренирани добре. Но изглежда, че първи шофирам. Отново! О, мага! О, леле! Човек. Чакай, сега ще го бута. Леле! О, леко! Омага! Не, човек! Ето каква блъсканица! Леле, ти се блъснаха. Сега тях. Али! Той се преобърна. О, Мале, блъсканица. точно. Блъсканица. Вижте. Как ги минава третия агент? Агентите Толкова трябваше... сега. Агентите те краднат някоя полиция. Трябва явно да бъдат по-бързи. Накъде ли отива той? Той сега бяга вместо те от него. Да, ама той иска с измам.
Бързо сме. Флейк. Бързо. Повозим малко. Тук на спокойствие ще си говорим малко и тогава ще слизаме. Да, на езерото с горичките, с дръвчетата. За жалост, На езерото с дръвчетата. добре. Човек, тежък ден е. Хора, ако искате да видите част 2, лайкнете, абонирайте се за още такава поредица и довиждане.